И здравейте хора, аз съм от 360 и днес снимаме в Hypixel на минигейм. С мен е Христо, ама той няма. Той ми даде един негов премиум, за да играя да мога. Защото един ме измами за премиума и не мога да вляза в момента. Пише се Crackerhead. И да, сега ще почвам. Христо, какво да почна? Ballspliff, TNT Run Не знам. или Wizards? Аз ще почна Wizards. Ще взема клас Wither. И сега чакаме, ще играем 2 игри сигурно. И по-късно сигурно пак ще имам клип в някой сервер, ще направя томбола. Ама ако имам в някой сервер, дайте ми. Най-вероятно в Ендергода, защото там имам малко айтеми, има съвсем малко, само про двойки и 2 легендарки. Затова не е нищо особено, аз там почти не играя без това. Ще си раздам айтемите. Да има все пак нещо, което да дам. Христо, защо не говориш? Какво да говоря? Защо си ядосан? Защото не ми се чака да изиграя 2 игри. Ми ще изчакаш малко, то знаеш колко бързо се играят. Ако съм от синия, ще ги бия за нова време. Искам да изиграя на игра. Като свърша клипа, ще ти го дам. Да, скоро ще почвам да правя поредица на Survival, защото видям, че не ме гледат. Сме готови да почваме. 3, 2, 1. Спрял съм си звука, защото е супер силен. И пак се чува. Така. Не съм го спрял. От синия тим сме, значи ще ги бием. Ето гледай вече първият. Червените винаги са били много лесни. Аз стивам за гамата. Ако почне да ми бъгва микрофона... Да ти кажа. Да, знам. Това ще го изключа, за да не се чува. Защото имам един проблем. Да, има проблем с микрофона. Който ме много ме дразни и лично искам да го оправи. Ох, той Наистина трябва да питам да се фриза да се ме дразни много, защото не мога така и да го... Да го уча. Кой ще целиш нашия, бе? Може да си имам и в кохито. Ама много по-късно, защото нали той иска. Той иска и той да играе в сервера. Нещо. Това. Питам, кандидатурите гледа ли са? Приеха ли в някой? То няма кой да ги гледа, че да ме приемат някъде. Да, както виждате, не съм много добър на Wizards. Не съм го играл почти изобщо. До сега си нямал премиал акаунт за ти. Имал съм много пъти. Само дето са сменяли паролата. Пред се са ми ги хаквали. Какво стана Соня? Той върна ли ти стои акаунта? Мечтай. Той ми е предал ранка на друго име и ми върна акаунта. Омага. Нали? Няма ли Капитан Херо да го санкционира с нея? Не, аз съм говорил и той ми вика, ама ти вече си го продал. Да, не ходете в Бодъра, го продал, като продажбата е той? Като продажбата е измамническа. Да, не ходете в Бодъра, защото там са пълни бокуци. Няма да псувам. Това не е псуване. Да, само малко. Това е обида. Псуване Не. Да, и там и точки. Няма да коментирам. Клипове не се говори така. Много ясно. Искам да ме проваляш клиповете. Не, че някой ги гледа. Ще го гледат сега. Нали все пак е в клипова. Може пак много хора не знаеш, че не малко хора си нямат премиум акаунти. Или повечето хора премиум акаунтите им са само крадени. Аз го получа някой премиум акаунт, че взема да направя giveaway.
Единственият начин да получиш премиум акаунт, който никой друг не може да го ползва, просто си купи. Да, ще аз веднага давам 20 евро. Един е така без проблем. И ми каза, че дал 30 лева. Има един сайт, дето ги намаляват с 10 лева, но аз няма да рискувам, защото може да ме набутат. Много ясно, че ще набутат. Аз, ако някой знае как да се регистрирам в PayPal, да ми казва, защото трябва да се регистрирам там, нали, знаете, има сайт. Викам премиум сервера, са пробвах да вляза и ми пише логин парола. Не му пуска направо. В премиум сервери няма пароли. Не знам, пише там, че е премиум сервер. Аз влязах в лист за премиум сервер. Лако. И че мога. Да, от време на време ми фрейм дропва. Аз ще идвам тук да ги кампя. Така. Видяхме. Както виждате, умирам постоянно, ама нямам килове. И какъв е този демидж, дето ми правят? Опитваме се да ги поведем, ама... Знам, клипа е тихно за това. Но ще сложа някаква музика, защото... Да има какво да се слуша, защото не говорим почти изобщо. Сега ще чакаме да ни убият. Този клип ще слагаш ли музика? Да, ще слагам, ама когато да го обработвам ще сложа. Защото оня на Вали БГ сервера. Дет стана голям фейл, дет каза да намали тази музика, бе. Стана голям фейл. Гледайте. Тук отивам за гамата. Или по-скоро ставам да пазя алфата. Не! Какво става? Някакъв ми се пише в